Часове след като спечели подкрепата на републиканците в Айова за нов президентски мандат, Доналд Тръмп се яви в съд в Нью-Йорк по обвинение срещу него. Американският милиардер участва в заседание по дело, заведено от писателката Джин Карел. Според нея той я е наклеветил с думите, че тя е лъжкиня, след като я изнасилил в съблекалня на магазин през 90-те години. Тръмп, който очаква да се върне отново в Белия дом, обяви, че не познава и никога не е докосвал Карел. Но адвокатите й казват, че именно тези твърдения са накърнили репутацията й и са предизвикали заплахи срещу нея. По-рано Тръмп беше осъден по друго дело, според което трябва да плати на Карел 5 милиона долара обезщетение за сексуално насилие. След съдебното заседание той пристигна в щата Нью-Хемпшир, където другата седмица ще се проведат следващите предварителни избори на Републиканската партия.